купихте трудно, че си играете трудно, обаче коментар ви за мача. Мисля, че влезнахме по най-добрия начин до 15-та минута, мога да кажа 20-та, но след това отпаднахме физически, имаме си нашите проблеми. Това не ни оправда. Получихме глупав гол, не мога да кажа дали е засада или не. Има си хора, които ще коментират. Глупав гол получихме. И така мина полувремето. Не съм доволен след 20-та минута, особено до края на полувремето не съм доволен. Но през второто полувреме мисля, че нашия отбор успя да събере, успя да покаже играта, която можем. Знам, че можем много повече. И не ми е работа, но писнаме колеги мои, след мач да уревават света за съдиите. Съдията днеска не повлия. Не казвам, че е виновен, но ако е някой друг отбор от първата щита, днеска мача няма свърши 2-0, ще свърши 1-1. Мисля, че сте от доста време в футбола. Значи, явно трябва и аз да почна да говоря. Не искам и не ми е работа. Но малки, дребни ситуации и детайли. Мога да седна с всеки един, който иска да гледам мача. Пак казвам, това не ни повлия и не е фактор за завършването на резултат. Ще си тя победата на Черно море, както казахте. Тук се играе трудно, но и ние си имахме много други проблеми, което пак не трябва да ме оправда. Може ли да кажем, че вируса повали Берое? Сега ще се изпишат какви неща. Не, отбора на Берое може да се тръгне с повече от това, което се тръгва днеска, защото е стойностен отбор. Но аз искам да коментирам футбол. Имаше неща, които много ми харесаха, имаше неща, които не ми харесаха. Има и футболисти, които не ми хареса. Знам, че имат проблем, знам, че се опитаха, но трябва да наскачам сега. Първият беше заявен в стартовата единствена. Каквото се случи с него точно? Отидете го видите, целият потен или жени, не мога да стане. Момчето се опита, но имаше и други хора, няма да назвам имена, които вчера имаха проблем, днеска излязоха и колкото можаха даваха. Така че това е нещо положително. Браво на Душан, не излезе, опита се, но беше честен. В момента вирва да целия лежи. И това е фактор, който днеска се повлия, но гледаме напред. Знам, че на бичите се оправдават и нападналият дъжд тежкият терен повлияка. Ще го кажа на жаргон. Стара е волка, тръгне да оре нивата. А този младия жребец, нали ме разбирате, естествено, че повлияха, но това пак са фактори, които не искам, искам да коментирам футбол. Коментирайте ме футбол на Черноморе. Има си треньори. А, добре. Благодаря, успех ви. Всичко най-късно.